Здравейте, казвам се Кико от webseo.com и в това видео ще поговоря за потвърждаването на домейни, което е една нова възможност в бизнес менеджера на Facebook. И Facebook я въведоха, за да избегнат, така го обявиха, за да избегнат злоупотреби, свързани с публикуването на съдържание през вашия домейн. И чрез добавяне на домейна, вие ще получите много по-голям контрол върху, как да кажа, самото оформление на съдържанието и върху начина, по който вашите публикации през този домейн изглеждат. Това нещо предстои да се разшири според данни на самия Facebook. Като добавянето става много лесно, за целта отивате във вашия бизнес менеджер, след което отивате на домейни и тук има едно бутонче добавяне. Цъкате на добавяне, въвеждате името на вашия домейн, даже сега просто ще го премахна, нали, тук за теста. Така, ще премахна самия домейн, за да минем през целия процес. Сега цъкам на добавяне, изписвам съответния домейн, webseo.com е случая. И сега трябва да го потвърдя, като има няколко начина. Единият е да го добавя като DNS запис, а другият е да кача HTML файл. И в случая по-удобната за мен опция е да кача HTML файл. Така, след което отивам на моята хостинг услуга. Готово, и тук мога да си кача съответния HTML файл, след което остава да кликна върху потвърждаване. И това е, тук що потвърдих домейна. И сега това, което е важно да направя, е да добавя домейна към самата страничка, като цъкна на... Така, само да видя къде беше, така, домейн, да, към домейна присъединявам страничка. Ето е страничката и това е. Това е, готови сме. Това е, което исках да ви покажа. Благодаря ви за вниманието и ви желая хубав следобед.